this upon them program. Hello. Yay! I'm Dead Mouse. Yay! Знаете кой съм аз, въпреки че не знаете кой е. Да, това прасе е розово. Няма значение, че е зелено. Въпреки не знам кой съм. Добре, не знаеш. Айде, кажи кой е това. Кой си ти? Димитър. Кой си? Лъжеш. Не лъжи. Няма. Има лъжа. Това не снимам клипове, защото ми е пребавна така сега. Добре. Сам казваш. Благодаря. Така. И това е втори клип. Тихо. Тихо бе, тихо, намали малко звука. Аз съм го изключил до края. Добре. И това е втори клип на Skyblock, защото снимах втория клип на ония Skyblock, но обаче умрех, всичко си загуби и почнах на нов. Така. И хора, Кажи хора. ако намерих, няма да се опознаем как да се правят сервери, двамата ще оцеляваме се. И тега Hulk. И Call of Duty, Portal 2 също. Играта или филма? А? Кой е Хълк? Играта или филма? Филма. Мисля да си тегля Върклака филма. Така се съм разгледата играта. Върклака филма си го бех изтеглил преди да преинстал на компа и го гледах. Ама сега ще изтегля и Върклака играта. На Върклака в V-Box. Да. И като играеше Върклака, една игра от X-Men. Да. Точно тая я искам. Играта? Да, точно тая. Искам и филма, много е готин филма. Филма аз съм гледал между много вече. Ама е много готин. Гледам. Ама глупости, как е готин? Изобщо не е готин. Ами... Ейеее! Който не е като тебе, така ли да се казваш? А? Който не е като тебе, така ли да казваш? Да, затова казвам, че не е готин. Не, бе, ти си готин. Не съм. Ти бях по-известен от тебе, а сега ти си по-известен. Не съм. О, не! Това самата Чарли? Да. Самата Гладас? Да. Оля, да го мрази. Коя е Гладас? Оня робот. Аре, Чакайте, че ми звънат по телефона. Така вървам в маса. Оле, майко си. Така много звучи. Ето. Така. Така. Чакайте, че... Дайте екстрем да видим. Много лаго е. Норм.
Better grass fancy. Така. Не ми вадя. Така. Така. Тук. Оп. Така. Много не мога да пам. Добре. Jako toho sečí. Забравяме за това, което направихме. Просто забравя. Тече? Да. У баба ти ли ще спиш? Да. Аз ще спа пак горе при теб. Добре. Така. И утре ще ходим на вилата. Долу. Това беше всичко.